Сега един репортаж по зрителски сигнал. 12 деца от велинградски села всяка сутрин ходят пеша с километри през планината, за да стигнат до автобусна спирка. Има ли решение на проблема? Провери Емил Кацаров. 13-годишният Мехмет трябва да стане в 5:30, за да тръгне на училище. 4 км от тук до Абланица, 6 часа тръгваме от тук, минус 1-2 градуса и надолу замръзваме. Потъмно, с фенерчета. Децата трябва да преодолеят страха си насред планината, за да се доберат до училищния автобус в съседното село, който ще ги откара за първия час в Велинград. Те трябва да ходят пеша в тъмното и да рискуваме живота, здравето и живота на децата, които ние не можем да го допуснем. Ми странния, ние ги водиме. В тази темница как ще ги пуснем децата да ходят сами? И то студено, минусови температури, как ще ходят и деца така? Някои родители превозват децата си всеки ден с личен транспорт. Месечно 22 дена карам сутрин, я докарвам и я връщам пак. След обяд същия начин, 10 лева ми струва разхода за днес. Ми не е нормално, не трябва да е така. Всички 12 деца са ученици в Велинградската гимназия по икономика и туризъм. Родителите твърдят, че са записали децата си там след обещания за осигурен транспорт. Обещания? Не би казала, че е точната дума. Да, ние подсигуряваме транспорт на нашите ученици, пътуващи от населените места извън Велинград. Значи в самото начало родителите са договорили с директора на Алеко Константинов Велинград децата ни да бъдат записани в това училище и безплатно да бъдат извозвани от Цветино. Държа да почертая, от село Цветино. Родителите недоумяват как автобусът от основното училище съседното село Абланица пътува до Цветино, а за този от Велинград пътят е опасен. В разговор с директора тя каза, че е дала заявление към Министерството за високопроходим микробус. Както вие сами видяхте, пътя е нормален, това е чисто нов асфалтиран път. Наистина аз имам отправено писмо до Министерство на образованието с искане за високопроходим автобус. Пътите за училищен превоз са осигурени от държавата. Плащането е на километър, а училището трябва да организира търг и да договори с транспортната фирма пътуването до Цветино. Процедурата трябва да се финализира на 2 ноември. И очакваме да бъде сключен договор с включването на тези населени места. До Абланица, до Цветино има прекрасен път, има отпуснати средства. Тук е въпрос вече на организация, така че ще следиме темата и ще направим всичко възможно децата да се извозват. Според общината, недопустимо е при осигурени средства и нов асфалтов път училището да не може да се договори с превозвач. За тази сутрин Емил Кацаров.